Обезлесих цялата гора около базата си, за да натрупам богатство в сървъра. И то се оказа, че най-простият икономически метод всъщност работи в него. В икономиката има една много проста и стара теория. Нарича се теорията на постоянното търсене. И тя гласи, че не ставаш богат, когато продаваш най-редките неща, а като продаваш това, което всички използват всеки ден. В реалния свят това са неща като хляб и гориво. В Майнкрафт обаче това не са диаманти. Това е дървото. То е много ценно, защото всеки играч започва с дърво, почти всеки билд започва с дърво и дори най-напредналите играчи отново купуват дърво, защото е по-бързо да платиш, отколкото да го фармиш с часове. Трябваше ми злато, тъй като това е валутата в сървъра и освен това исках да разширя базата си, но първо трябваше да изчистя терена. И вместо просто да сека дървета на празно, превърнах този мой проблем в решение. След това продадох дървото, спечелих злато и в същото време разширих своята територия. Това ще бъде и края на видеото. Сега ви показвам командата за продаване в аукциона на сървъра. Беше ми приятно.